Може да си покажеш телефоните. Моя вчерста. Телефоните, чакай да покажа на Габи. Моя е най-готиня, влезя. Моя е най-готиня. Is money in my... Офи, как да покажа какво от дивана? Извади кой ми го дава. Нормална ли си? Как да го извадя? Чакай, аз ще извадя. Ами давай. Защо е под дивана? Къде е ти айфона? Сега не съм сред. И за Тикса! Тикса! Навсякъде Тикса! Ламба! Моля! Искате ли ябълчета? Кое? Това са ябълчетата ли? Защото батко го ползва. В кучията ми, що? Защото аз не ще го ползвам. А, не! Кой е? Don't touch my ябълки. Тя е само една и без това. Три са. Две, три. Не помня. Две са. Имам две малки, една голяма. Те са на iPhone, ми питай него. Не! Не се преструвай на iPhone ми! Майкушко я! Смятай! Калешката вътре да го държаш. Не може. Не може. Няма да сте и двете, убедена съм. Искам аз да се включа в това. Я, Лаура ми писа. Лаура написа стат. Лаура, чувствай се поздравена. Кой победи? Гергана победи, аз. Никой не получи.